Ава Солис ви представя ексклузивен имот в село Пролеша, разположен само на 8 км северозападно от столицата. Насладете се на уюта и спокойствието на тази стилно обзаведена къща, разположена върху просторен парцел от 1 декар. Този дом е проектиран с мисъл за целогодишен комфорт, като съчетава модерни технологии и светли просторни помещения. Здравейте, заповядайте да ви покажа къщата отвътре. Къщата е 176 квадратни метра и започва с един коридор и преминава в много просторна дневна. Дневната е 70 квадратни метра и е разпределена в няколко функционални зони. Има доста новости и технологични решения, като например този плот, който всъщност това е плоча за готвене, нарича се InvisiCook и почти никъде не съм ги виждала. Както тук се готви, така горе е абсорбатора. Има още доста други неща, които са интегрирани за ваше удобство в ежедневното ви ползване. Технологичните решения са навсякъде около вас и кухнята е оборудвана с абсолютно всичко, което ви е необходимо за вкусна вечеря и събиране с приятели. Това е бара за всички любители и ентусиасти на коктейлите. Може да творите спокойно. И сега нека да отидем към спалните. Заповядайте! Това е първата спалня, която е със собствена баня и гардеробна. Амбиентно осветление в коридора, матирано огледало, баня с тоалетна за другите две спални и сега влизаме в другата спалня. Това е втората спалня, като тук иновациите продължават с този екран. Това е третата и най-голяма спалня. Аз съм Ава Цветкова и ако къщата е оставила такова дълбоко впечатление на вас, че искате да я видите, напишете долу в коментар Пролеша.